Здравейте отново, скъпи приятели, с темите и въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Отново темата е Ферари, като въпросът е на Стефан Раев, който търси обяснение за причините, довели до срива, в който се намира отбора на Ферари в момента, при положение, че има толкова дълголетна история, огромни ресурси, разполага с едни от най-добрите инженери в света. Наясно ли са с причините за това лошо представяне през тази година в Маранело и единствено и само споразумението с ФИА ли така е основния движещ елемент в това слизане надолу за Скудерията? Това, което трябва да се каже, е, че както обикновено при подобни ситуации, естествено има няколко различни групи от причини, които според мен доведоха до това лошо представяне на Ферари през тази година. Да, на първо място със сигурност е промяната в качествата на задвижващата система. Доколко те са повлияни от това, което Ферари сключи като споразумение с ФИА, практически абсолютно категорично, ясно, точно, точка по точка никой не би могъл да каже, но е факт, че задвижващата система на Ферари работи с доста по-нисък максимален режим, че изисква повече охлаждане. Това са отново неща, за които специално направихме един материал за последния брой на списанието ни, което има в електронен вид и на сайта ни. И всички тези елементи обаче в крайна сметка доведоха до това лошо представяне, като освен задвижващата система, според мен роля в недоброто така изграждане на колата за тази година има трансформацията в ръководния екип. Симон Реста, който правеше колите през 2017-18 година, до някъде част от проекта за 19-та година, също е негов и показа много добри качества, реши да потърси малко повече спокойствие в Заубер. Върнаха го сега отново в Ферари, но неговото отсъствие според мен в проекта за тази година се чувства. Вече за следващата година нещата могат да се променят. Самото отсъствие, ако щете, на Биното в последните две години, тъй като то никога не се отразява веднага една промяна в начина на работа на техническия екип, не дава веднага резултата след година-две. Биното сам призна, че от две години всъщност той е силен в техническата част, но от две години не се занимава с нея. И някак си добавяйки тези много, много варианти, си мисля, че резултат от всичко това е по-слабото представяне на Ферари, но в най-голяма степен мисля, че става дума и преди в отговори на ваши въпроси, в текстовете ни. В най-голяма степен проблема идва от желанието на Ферари, от търсенето на автомобил с повече притискане, с по-добра скорост в бавните завои и в същото време намалената сила на задвижващата система и тази дисхармония, тъй като те се изчисляват примерно конструкцията на базата на едни очаквания за работата на задвижващата система, всъщност има други и оттам тръгва вече цялата неразбория при настройването на самата кола. Беше просто за мен цяло чудо, примерно в първите 4 състезания, че Шарл Вльо стига на 2 пъти до подиума. Да, имаше и шанс, но едно добро каране, едно извличане на максимум от автомобила. След това обаче става по-трудно, защото всички напреднаха, а при Ферари тази дисхармония се засили и личи още повече. Да, окей, те ще направят стъпки напред, винаги ще намерят някакъв път, по който да променят нещата, но е наистина крайно любопитно дали анализа, който са направили на проблемите си тази година, е достатъчно прецизен и е във всички сфери, защото вече е известно, че те работят по нова аеродинамика за до година, нов двигател за до година, всичко това, което е позволено, разбира се, казваме нов автомобил, но само с реално 3 сфери, в които той ще бъде така по-драматично изменен. В същото време си мисля, че ако те не са намерили някои по-дълбоки причини, примерно в организацията на техническия отдел и не са ги
решили, няма да имат особено голяма разлика в представянето, макар че изглежда, че и в тази посока са помислили, защото да, Биното обяви преди известно време една нова структура, за нея също говорихме, описахме подробно кои хора ще бъдат на какви позиции, което значи, че си дават сметка и за това, че не всичко е наред в самия начин на работа на отбора. Тоест, от една страна имаме чисто технически елементи, като задвижване, като аеродинамика, от друга страна организационни елементи, в някаква степен и субективните връзки, защото това ранно освобождаване на Себастиан Фетел според мен също не повлия добре на атмосферата в отбора, каквото и да си говорим, не е същото, каквото беше преди в работата на Себастиан с екипа. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.